И здравейте на всички от Hitbox. Нормално да нямаш лем, човек, играем срещу мъгата и едно лем. Нищо, аз дигнах глоба в игра срещу едно мъга, едно и от моят бор имаш мъга две. Не, играта е до рундове, не до баранко. Било ти е време. Еми да, 16 поредни. В момента, брат, то се гати е писано. Кой ще ма посъкна? Аре, такова, офис. Сериозно е, дай нещо друго. Аре, милича. Не, брат, без ски е глупости, брат. Оверпас. Аре, стек. Аре, оверпас. Аре, проме буста на оверпас. Аре, нюк и оверпас пусна. А не, аре, не, само оверпас, не пусни само оверпас. Не, само оверпас ще пусна. Аре, аре. Още някой влез. То мухата играе. Ай, пошло. А, махам мухата да мога да игра нови печали. А, то пече играе минута игра. Кой е? Нига ли? Boosting for nudes. Кой? Играе минута игра. Аз съм кикнал boosting, който да е. Няма boosting никакъв игра. Така е, няма. Е, кой е топ 5 играч? Лига се пише. Не ми показва, че няма си. Той е пропи за мене. Не си там. Човек, той е бустинг фор нас, брат. Уш, кер, на всъщност адски любим. То верно игра с миналата игра. Жалък. Някой влеза. Ти си не играл. Ей, Букук, си баннат. Не видиш ли? Аре, това съм бек. Еми аз заглушам малко. Също. То не намери скоро. Но ще не намери скоро. Ей, Джорджано! Джорджано, Морджано, нема да играеш. Коя е най-използваната ми дума? Сигурно бастун. Сапай, тоя лев на леле, брат. Аре, Джорджано, влизай! Джорджано, влизай! Топича, не осъзна ли, че е банна врато? Е, топича е врат. Как му обясня, че е банна врат? Кой това е? А, не е банна. Браво, пичага, не си банна. Ево, ние мислихме, че си банна и затова ти кикваме. Чек 10 минути си разплитам слушалките. Алек. Окей. Ще промени и Офмайстер Бусмайстер. Опанах последната секунда, бат. Не може Офмайстер Бусмайстер върто. Това се го справи преди 2 години, бе. Не, то новия бустър. Кой нов бустър? Откъде зна? Трябва нови бустър, бе. Търби ми носа нещо. Ще е ямо една. Аз гледах един буст на Trilux на Overpass. Да се го махнем. 5 мен буста. 3 мен буста, не е 5. Тук има и 5 мен. Да ти изисква и 5 човека. Само варам по ще го покажа, ако сме цедете. Знам, че 3 човека може. Е, имам пред 3 човека бустват 4-тия, 5-тия му дава то буст, дед ние го тренирахме. Да. Къде го изпрашат? Цете ли сме? Е, не. Какво ще ти покажа? Е, тук, защото пуснах игра, това ли ще ми кажеш? Да. Извинявай, господин 8 ядра.
Напълно. Господин Пепе. Тя пътима до кога стигнаха тук, е? Ще го хакна. Ми прав базата ти ще изнерва, бе. Ще изнерва, бе. Бой, помниш, като тук на Европа си един само те убиеш, отдолу в коннектора, бата, ще го кара. Ти не можеш да го вземеш. Дано пак да няма такъв идиот. Ай, на тигра, ай, бати едно фенот си напред. Дайте бел, такова, мятам смок, пантваме смок и си ебава, майка. Това е пантва. Мине, не бъде, помниш какво стана с това? С кое? Е, какво пантва? Аутиста, не на пантва. Е, верно, аре. Мятам аре, сега ще плентам, аз съм с бомбата спокойно. Ти знаеш как го направиш. Абе, всеки може да влезе. Дай, дай бързо. Един врата. Бързо трябва да правим. Дай. Ако иде е буква. Как не мога отсяда ни клинкът в главата? Може да заколя. Не, вътре в смока. Дефюз? Вътре в смока и дефюза сигурно. Къде е планта пепката вече? Не, ви сте го убили. Те отсякъде, някак. Поне паднахме за пари, какво? Не, бата, аз не мисля, че ме ако смог и само планки му убиха през балкона. О, оверпас е оранжев, аз съм оранжев в лицето. Това е страхотно. После, мохи ли дъз 2? Предатор БГ 5, обихам те, лов. Ай, на оверпас, как си игра с револвер? Сразу ли форсахте, бе? Много ясно, то не аз мисля. Револвер форс се. Аз ще смокна, ще фейк смокна, ще ходим Б и ще ходим на Бейси. И си скин си зи лайф. Върши пепунски форс на бомбата да плотна. Пепунски. Не, плана да отидем нато. Има един лунг. Стори във върба това. Тук всъщност как ще усира адски много. Но, не се усира. Шутнеш никой. Е, да, точно. Вау! Иде на лока. Гледай го, гледай го, деба, губове пистолет да еба. Вау. Има МК точно пред смолка, дето е за ден напред банката. Банкирания. Бата, ще го легна. Поне паднахме за пари. Отляво. Фау, набиха главата. Значи буста е там, дед пише бъто. До, точно до лампата, виждаш ли го, Боби? Де еба селската история, бе. Е, там е буста. И какво прави там? Ми мога се гледа бето там. Не, да, да, бето. Ще са пепе, примерно. Рад трилук са най-големи цигани, рад. Само прави бустове, само лоу-бенгове, някакви подки мани, анбоксингите му са супер такива. О, да, падна ми се калашник, Fire Serpent. Yeah. Мен ако се падне Fire Serpent, брато, сигурно си изям пишката, рад. Но тъм, ако ми се падне такъв розов айтем, ще умрот кем, бе. Да, е такъв. Hello, guys, it's Drill again. О, oh, it is the AK-47 Fire Serpent. Той се нагледа на скинове, но много пък. Е, поне се прави, че е готино, брат. Стига ни Fire Serpent, брат. Мога да я бати скъпя. Това много фактор има. Дори Minimal Wear. Да. Аре, отваря го това, бе. Отвориме манджата. Някой има ли смок? За какво ти смога, брат? Да, плантнеме поне. Отивате се. Абе, ние ще ги вземем, бе. Ние ги правиме сега. Не, не, отивай там с бомбата, брат.
Не, просто взимах такова оръжие. Давай, взимите оръжие. Какво се случи току-що? Флашовете, машовете, един банк! Един камион. Алек. Там ли? Там някъде. Браво е. Каш ми кора, бе! Не пускай ли го това? Идам, че ги садва, да. Но му кишка към ке. Кишка към се. Не винаги не е за лонг. Ах, си тука, бе, смешен. Ще ми правиш get right. Бате, кой зареза там бомбата? Аз си оставих на плейграунда. Да може да... да я вземе някой. Да, чек. Смата, ще го върквам. Отзад! Съм е банка, ме. Убийте го, бе! Банка, what the fuck, кой стои зад мен е така глупаво, бе? Банка е, да. Минал от друга страна. Усетих се. Браво, бе. Тъпият Дарк бат седи зад мен, ни убий двамата. Това на банката беше супер фейл, няма го коментирам. Ама молотова беше прекрасен. Какво ще кажете за стрима с грозното ми лице, готвен да пишем. Как беше останал жив след молотовката и това? Бати хакера. Конектора. Какво се случва? Аз викам да е хубаво бето. Само аз си нямам идея какво се случва в тази игра. Не си имаше двама там... Това... Аз мисля това. Даже не може да плана манота. Тихо е. Вай Веном! Ще прати е. Веном моднима в сървъра, амулет са от царце. Амулет са от царце. Да им първата са хамач. От две, те. Това е напълно темап, така че трябва да се безпокоим. Какво го ще си? Де за? Рекът. Селянин. А малко свикна с нови калашник, наистина. То дори не знам къде е. Чешка, аз не знам къде си. Е, бате, хитнете в туалетната. Би ли го? Да. Не в момента това се врата. Да вземем бомбата и да си ходим, а? Ма къде е? Даже метна, че би не мога.
Май видим за. Чисто ли? Да. Окей, го фрих то смогу. Нищо, перфектен. Опа. Почнах ми от някакъв. Банк! Добре. Вие да. На тебе! Да, брато, за малко се фана, голяма шегичка. Голем си помек. Къде е Петър Василев? Петя, да? Казвам. Сега ще спрейна пак в конектора. Един ръжка в конектора. Горъщото, полицията да горъщото. Ще най се кръсвам обаче. От конектора. Тоже ли съм взял дъмич? Оп, не съм взял. Не. Копай само да мрага. Сега какво работа ли? Шеш си мадето от така. Жигало врато. Само че аз им плащам. Ай, нищо. Ай, нашия га... Много пред. Знам. Мерси за комплимент, Абджет. Един аз издето го взел 9 обихтовки на... Не. Гледам да плантвам бомбата сам. Не искам да взем килва. Да, бе, той закуван. Аз мисля да избиваш. Окей, може плейграунд нещо от... Не знам, лунг. Защото ръшна. Един смока. Ни в конектора, не? АВП, АВП, а. Get right. Ходете по той. Един е на локаното. Не мога. Оба, бе, ари ви тука, бе. Ще бе ви да влезете, какво ще влезе? Чакам ако някой ротейтна. И няма ротейтна, аз няма да им дам. Ти няма ротейтна за това, добро. Е. Това нищо не се знам. Гаранци там. Е, добре, ще му кажеш, значи не ще ти вярвам. Къде? На туалетни. Даже не съм взял тени страна. Вау. Ще танцувам на гроба. Ха-ха-ха, we'll dance on your graves. Пак може да има някой ръчно конектор там, бекграунд, смок или не знам. Не, не ми дай та бомба на мене, бе. Ара ще взема и... Ма се загерени. Банка има един. А, какво?
Че как ми лагна? Тъпка зум ни три пъти, бе, брато. Лагна ми, аз цепях първо. Не, исках да запоставя. Лагна ми. Значи, Боби, гледаш ли ме? Да. И от тук пичат апарат нашия буст и отият там и там са три момчека наредени. Ага, да, и от тук виждат Бето. Да. О, бъде яко. И двамата са на лонга, един е минус 73. Как няма го убива, бе? Двамата са лонга, един е минус 73. Гледа, от лонга се показва по банка. Банк. И двамата са там, един АВП муха го хънтате, приема, знаеш. Jump scout. Минус 73, бе. Хитна го е. Ще е минус 73, бе, бат. Деби тъп. Айде, какво ги правим. Много ми пада стола, човек. Сега ми пада надолу. Не мога да си го регулирам да ми... Ай, дача. Аре. Ах. Така май е добре. Не, не е добре, съвсем. Един ръжка винаги тук. Бат, билика. Мога нека да смолка да нещо, не знам. Ай, хуем Бето. Зими бомбата, бе. Слушай, го фейкнах, Бето. Е, го гледай, го къде е, бе. Дарк, бате... Дев 4, бе. Правим ли? Мога да го... Мръждущина. Не, не, не. Нема стане това. Тъпката казва, че понтъл го. Видя го, видя го, видя го. Още един. Това го правим, бро. И вода, вода. Вода и шорт. Не бе, шорт, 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 пепка, пепка, пепка. Правим игри, разбира се. Това направихме, бро, без проблем. Не знам. Взех пепката и готова. Клавиатурата ми е нео за 10 евро, то. Какво питаш? Клавиатурата няма толкова значение. А, да, брат, моите клавиатура, точно бутоните, с които ходя, са супер преравани. Смисъл, има много голямо. Само да пръдна на бутончето, брат, то ме изстрелва на там, разбираш. Затова понеко завивам наляво. Без да натискам нищо. Ей, не знам. Карам сега на клавиатура 3 години вече, ако не 4. Аз съм карах 10 години, беше перфектна, ама просто имаше много манджи под копчета. Моето още работи, едната, дето още от началото на първия ми компютър, ама... Си купих нова... Гледай го, къде си скрил смолка, бе? Абе, да ти съхнат ръчичките, бе. Боби, имаш един на оверпас. Не, не, 4 с кръв. Маше да отзара от лонга. Добре. Седни на. Направо някой, да, някой да го фейква и другия да отиде на бепа. Аре, оти малко. Трябваше да това, но по-малко фейкна, май. Да, верно. Дарк, стреляй го, бе, брат. Стреляй тук, да се върне. Той е на Бето вече. Заводи. То си мисля, че ще е планта за тук, според мен. Ходи сега, пазиш. Не го е напрегуван. Спечели поне 5 секунди, брат. Сега са намалили 5 секунди.
бомбата, перфектно става. Бомбата 40 секунди ли вече? Да, вече 40 секунди. А, така, да направят 35 направо. Да, и всичко те мапове. Топа. Стива да си при протата пак ЕЦТ. Много пъти такива рундове съм бате, съм превали бате, за една секунда, за две секунди. Съм, защото бомбата е колкото половината рунд. Явам, че са две го керива. Не, аз имам 4 кило вече. Абе, не ми дай тази бомба, ще фърми за мапа, бе. Дай ми, абе. Ба, бяга така. Къде? Точно извън туалетните. Братъл. Вече не. Добре, чакай. Генерал ще пусне с бомбата и ще умре. Да. Бето чисто мъжо. Къде то? Не знам. На сайда имаше един стопра. Той ти направи слуга, като ти смокна. Баш слуга не ми е пил. What? За тебе? Да, брат. Леле... На камиончето пуша. Е, това го прави, бах, брат. Не, генералчек, той тръгна с бомбата, много гадно. Аз си мислех, че е само един даже. Нищо е. Игра с 100, когато не стримам. Педа. Това те нашиба яков до 5, братан. Камиончето, да. Дарка дропни и WP. За тебе съм. Вау, доста хора гледа стрима. Колко? Не отказвам. Това какво стои НАТО бе, бати жалки. Оооо, оооо, фак, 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 удари ме сърцето. Оооо, шит. Пак лягам. Да, брат, направо ми се еба майката на сърцето току-що. Уф. Тя ще отворя да се проветри, бе. Мен така не ми е болява доста, бе. Много гъм. Нека да остана гледа вратата. Оооо, джъм скат, бе. Инсайда. Инсайда, да? Да, видя го. Хитната е. О, има един тука явно. Той Дарк си го е пуснал, човек. Другият ти е на 25 кръв. Бра. По-добре ли се? Той мъга е, какво по-може дума. Не, след тази игра май ще спирам. Стрим. Окей, купих си това да заскам. Имат бот помежду другото. Това с бомбата пълно пак е, бе. Неко му пръсна главата от нашата.
Живи и здраве. Сега трябва да се преберем мишката. Опа, опа. Един зад. Къде? Туалетна. Видя го. Един долу, на стълби. Браво. А, трябва да ли имам пари долу. Банка имаш един. А, бата, тя ба майката. Не бях тъп, бях тъп в позиция, то ме прави бада тия туалетни половин час съм пъви там. Аз нямам париера, нищо. Добре, доста съм добра. Що МЦЗ тука е, майка? Що ОП? Вземи го тога. Само защото се вади по-бързо, иначе би играл след. Добре. И не го убих. Къде? На коннектор долу. По Уинкръв. Сяви майката. Аз ще паз гърба тога. Даде му коннектор това на малко. О, oh, fuck my life. Е, бате, един камион. Камион? Камион, Дарк. А, имам щат две опти си. Няма никой на камион. Е, вече да. Преместил се! Попрещам, бе! Добре, 10 рунда взехме, ай сега ги правим. И виж къде ще убили крушовара у ястове. Ма ме гледа на глеца, първо ме гледа половин час. Едно ястка. Той се целеше просто. Да, бър, може да се прицелва. Ако беше пошнал без стена пак, може би ще бях в тектера. Идем да играя бъс. Скрил човек ще играме на БВ, аутисти. Ти има сте? Някой един беше се знал с мене сега. Аз съм носед за това. Олеле, олеле! Бето са 100 про. Всички са бъда. Всички влезнаха, врат. Леле, Дарк, леле, Дарк, сега момента, врат. Не, бата, не мога, аз пистолетам остро. Тук ми лаги много. Генерал, ако дойде на време ще е добре. Не е добре, бе, Дейви, глупите пистолетчета да има. Ой, бе, бе. Прат ги. Аре, мря, бе. Прат ги, бе. Ако убиваш го това. Направих ти ги, бе. Оценя шорта. Право, дефюзвайте. Пази го. Е, нямаш време вече. Не. Ево нещастника, къде си бе. Не ми лаги много на Ато, бе, на Бето. Давай, револвера е нърфнат, смисъл вече в разгрявката, не мога стреляш с него, много шивам. Ето, гледай. Не мога. Не става. Бах ти шития лепен човек. Много село. Много тъп оръжие. Не си стои от 850 колко. То аз реално само влезах на Бето минали рундерата и те ми баха майката. Ти бе знаят бек балкон.
Нато бето, къде си? What? Мерика, що така ми се разклати? Някой видя ли как мерика ми се разклати? Но ще се. Тук като презареждаш револвера, се разклаща мерика. Да толкова... Баде, това сериозно го устрях. Един 50 кръв. Бомбата даже. О. На сайд на. Той е това. Имаш бомба? Да, знам. Кри, кри, кри. Едно моя бамайка. На гадно място фана за такова. За USB. Ни за помпа. Точно перфектно за помпата, брат. Те беше оцелил. Добре, че взех някой с това SMG. О, ме една нинджа, е. Топ. Да, направим тайм-аут, за да мога да ги да се концентрирам. Моля ти си. Ще лефна. Аз ще игра... да, аз да игра горе, ама кога съм? С такова съм. Жалко. Калаш ни бъде, бъдат. Оцели години, има 9 кръв един. Его, един я влезна вече вода. Двама са във водата. Майки им да е. И се крив смок, виж какъв е стелен им, бе. Ето ако го убие, да, ето беше то на малко. Правите го. Шорт. Браво. Какво изял главичката? Вземет коректора, бе. Ето това е нинджата. Аз мисля, че това е някакъв от техните, то смок, това са бил ти. Защото до тебе имаше такъв. Да, аз го чух, чаках смоко да се махне. Ето 24 бан получи. Ето е лъфнал преди 15 минути гордо. Верно. Чак сега го банна. Да, чакам още 3 минутки да влезе и го банваме. 15 рунда по-късно. Сигурно за 3 минути сме ги изиграли всички. Някакво, вчера играме такова на дъст. Един от нашите лефти и го бава за 30 минути и след 3 минути конектва. Именно. Имаме си случва. Случва ми да ме кикне в сервер, аз пак да жуваме. Е да, и това се случва. Бето е чисто като гъс. Един е лонга. Да, пато си 100%. Това са клозва, че... Споко, един е от дясно или от лево, някъде по лонга. Другия е отзад. Падна и това. Ай, правите го това. Е така, ако идват на лонга цяла игра, много ще е добре. Трябва си купа редлайн. Това е по-банално от вечното дерби. Два мръжки там го. Само... Добре, що? Трима... Четирима бяхме на това. Що сте гъмени, брато? Аз по ници си паза от сега. Много смоква, едно нещо. Или ти смокваш? What? Един... Аз смоквах тук. Един на бет имаш само. Да, не? Е, сега ще видим. Само един ще. На конектора, не? О, то съм го... то съм го... Варата, невъзможно как съм го цел така. То последния... Не е последния. И двамата са вътре. Къде отиват? Не знам, не мога. Идват. На боли? Май да. Знам, съм сигурен.
Чекни сега. Чек. Аз уж го гледам бе, така че не. Да, къде? Един е на бето, долу в водата. Ето къде. Аре се покажеш, а путка. Да, това сигурно ще го има в YouTube, ще ви. Той бомбата ли дропна идиота? Да, да, чекам. Той няма време. Освен ако не те убие. Има. Бобен ги! Браво, яре! Къде си бе, кавал? Ай, бе, смок, имаш всичко. Рек! Само кит нямаш. Не, за какво ми? Добре съм си куп. А, защото аз първо, като купих АП-то първо от тях пари. То мап се казва Overpass, бе, върто. Да, дус, бе. Адриана е, като после шлинкове се пита, върто. Пита се, бате Боби, може ли да пусна линк? Да или не, или някой от модовете? И готово. Може от това да съм го лобен, но съм го целил още един път при това. Не знам къде. Някъде по водата. Аре, нинджо! Втори... И двамата сме добили още 3 демича. Бате, много мразнато човек. То тъвак. Бомба на туалет. Давай, чакай, ще там видим. Аре, мини през смока. Минай бързо, врато. Окей. Май на бето влезаха под носа ми. Да. Къде? На бе, на бе. Кач тайм. Мога ли се щитава скопа? Ей се, ле-ле-ле-ле-ле-ле. Няма как да иси. Е, да, верно. Дарка за винаги. Сън ако няма се ле-ле-ле-ле ни тук. Там ще един майка модел. Къде е, къде е? Шорта! Исках него да го смокна, да ме вижда. Много ми лаги на ато човек. Ами е по-лесен за пазане. А ли искаш да играеш, бе? А, не, бето искам да игра, ама... Бъркам сайта. Ама на бето ми лаги много. Той пишо не дропна 50-ка, бе. Верно. Що не казвам? Пиши чат. Верно. А той един съм го целил през това. Явно е този, дет му уби. Дърбил влезет на бед, защото мене там отидат неща. Бат, верно не. Някакви им. Никакви идея, брато. Сигурно са бе. Но аз съм е. Не, много смогнаха на бето. Може я да се. Граната на бето. Три свобода на бето. Чисто. Смокна ли се ми тук в банка? Или поне опит? Да, на ато един камион. О, май га! Един на сайт бето. Един от банка сте. За тебе един ще даде. Мани... Кофти ситуация? Много да. Прави нинджата и готова.
Както цела, бе! Ти не стигна 4 в 5, става лошо. 45 кила, the fuck! Верно, брат. Никой не ни кери въобще. Да, тотално тимплей от всякъде, да. Просто играм много добро отбор. Overpass не е мап за 50 човек, това е тъпото. Май ще се бъдето. Падай, бе. Surprise, motherfucker. What? Как то? Как се донесе до шорта още? Шорт един. Кой беше шорт? Дарк знае къде. Кьофа е къде. Беше отдясно, Алек. А, бе, ей! Серьо! Пепси, дай. Люби тот, 4 човека, ай, плиза. И другия беше другата вода, отдясно за те. Ако не същия. Да, същия. Да. Един и същия бил, бе, циганина в това. Аз го чу как хупа Ингор. Че аз бех тука, бех стъкнал аз. Ще е нормално и сълското място, аз съм сигурен. Е, паднава за тук, като ще на лонга сигурно. Ако го направиш, брат. Прави го. Може да верно го направим. Взема опет. Пах ти, аутиста е това, брат. Вау. Виж, той ще може наше му смопне, той... Я го дърпи пък. Той не е чул те. Но ясно. Дай ми го, генерал. А, излезнах ти играта. О, ми тръгна да го взима. Това е 50-то не е за дома. Обърках се миналия път. Генерал, защо се сменя сайдовете? Ако съм сам на бето, писна. Не, аз съм балконда. Ама бота на Overpass не е толкова, не от най-лесните за убиване, защото, да. Аз ми два пъти го съм убил как кръшка през кънекта. Ей, как ми изчака долу водичката, брат. Даже му така как го спренеш. Ето тук, ай точно тук беше, да. Дед го цъхва. Ей, аз. Това ми минат на автобата. Ще седна. Долу водичката има. Тук бах ти обнатия спот. Да, чувам ги във водата. Това са нашите. Да, тия вече не бяха нашите. Спрени. Там ли са? Там ли са? Още има е. Оле, Дарк ги размазва. Оле. Ото снайпер, сериозно. Това беше... Чек, това не е нужен снайпер, ама нищо. За ерунда за това. А той бота го купил! Те би купил бот, да. А бота трябва ги правят малко по-нормални, чек. Не. Поне ход с тима, какво? Или си рестуват АФК, като мръж, имаш време да вземеш бот. Да, АФК е по-врен. Да. Побяг ли шорт? Направо влизам на шорт. Чувам ги тук са. Да, влизат. Един влезе по мен. Разминахме се с тоф смолк. Ярго, не е ли на сайда? Ма да не мискаш някъде на главата? Ма, така ще... Ааа, гай го, че ме коля, бе! А, двамата са такива на стъл и отидат към бето. Я пъти. Баш конектор са. Апа, перфектно. Конектор! Ей, на лук. Да, идем от стан.
Може да имаш. Долу ме. Да, да, така. Ей! Ляво, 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 ляво. Във водичката. Не във водичката, че сте горе към сено балкон. Иначе ти е ляво, тука може и балкон да. А, там отиде. Значи имам бомба, така че... Погледаш бомбата, не ми излезе от там. Браво, е. GG, добре, това ще бъде стрима, пичове, благодаря, че гледахте. Отивам да се лекувам. Аре, чао. Стига, е!